За първи път виждам и чувам, че идва аптекаря тук на крака в стаята ти и ти носи всички ти лекарства, които са ти нужни след престоя в болницата. Направо човек ги донесе в плика, платихме си и си излезе. Ево. Авицена. Добро утро. Добро утро. Днес е ден втори от операцията ми. Чувствам се сравнително по-добре. И аз. Питал си се подува спане, че направо не знам. Като изключим, че косата ми е мега мръсна, реших да си сложи спирала, да заприличам на човек. Сутринта в 6:30 дойде сестрата да ми сложи антибиотика и болкоуспокояващото. Сега е 8, преди 5 минути влязоха да ни оставят закуската. Стига бе! Защо спираш на интересните работи? Болка почти няма вече никаква. Гърба ми е малко изтръпнал, но това не е от операцията. Така че снощи чувствах някакво неразположение, но веднага ми дадоха парацетамол. Не знам, имах чувство, че имам температура. Нямах, измериха ми я. Беше ми много студено. Не знам какво ми беше. Нищо и нема. Сега съм много по-добре. Чакам днес визитация на доктора пак. И така. Хайде. И ето ме вече с изкъпана коса, без абокат, без дренажи. И какво видяхме заедно? Един какво? Но страници. И видяхме, така да видях, и той видя. И най-сетне видях финално гърдите си. Доволна ли си? Просто резултата е... Не знам. До сега беше мали не знам си какво. Накрая добре, че ги видя да се успокои, че... Резултата е повече от перфектен. Все съм очаквала нещо, но такъв финален резултат не бях си представила. Много са добре. Няма как да ви ги покажа, но ви казвам... Покажи им ги, не, какво? Какво да дай да ги ви на тората, какво толкова? Са феноменални. Нищо общо нямат от преди това. Нема казвам нищо, бе. Местят ни къде? В хотелската част, защото ме изписаха вече. Ето я и Ели, кажи здравей! Здравей! На влога ми! Излязохме малко и в кафето. Да, с Ели. Това е нашата преводачка. С нея сме през цялото време почти. Тя ни превежда всичко, обяснява всичко. Димитър, ти що продължаваш така да гледаш, бе? Как бе? Ма гледам навънка, бе. Какво да гледам тебе? Здравейте! Мен ме изписаха, преместиха ни в... Мен още не са. Мен ме изписаха, сега ночи и аз съм тук работа. Утре ще ме види доктора отново, ще ми направят нова превръзка, ще изчакаме да видим кога ще ни каже, че може да си ходим. Чувствам се прекрасно, болницата е на топ ниво, обслужването е на топ ниво. Айде на капава чаршия да ги покажеме! Глупости! Минах през през доктора за визитация. Всичко е наред, аз се чувствам идеално. Чакай малко. Чувствам се идеално, излизаме малко на разходка, понеже времето е перфектно. Днес е ден... Кой ден сме? 9. Кой ден сме? 4, трети ден от операция. И всичко е ток и жица. Здравейте, днес е ден 4 от операцията. Ние направо вече сме си на почивка в Истанбул, честно да ви кажа. Разхождаме се всеки ден, но чувствам се прекрасно. Даже вече нямам търпение да се приберем, да си видим децата. Здравейте, ден 5 от операцията ми. Чакаме принцът ми да се назакусва. Да излезнем да пием кафе, да убием малко време. Да се минава по-бързо това време, че утре си тръгваме, а ние вече нямаме никакво търпение.
Кажи нещо, де. Искаш да убиеме времето. И вече пътуваме обратно към България. Здравейте! Ето ме една седмица след операцията. Чувствам се прекрасно, вече съм си вкъщи, поела съм всички домакински задължения, които трябва да си поемам, нося си децата, нямам никакви проблеми. Днес си махнах и лепенките. Започнах да се мажа с антибиотичната паста, която ми изписа доктора. Всичко е наред. Така, имахте няколко въпроси, които реших да отговоря тук във влога, понеже знам, че на много от вас точно конкретно тези въпроси са им интересни. Така да е, отговорите на въпросите са ви интересни. Как се реших на тази операция? От малка имам голям бюст. Когато забременех с Никола, го кърмих 9 месеца. След това бюстът ми се промени. Исках от много давна да направя такъв тип операция, но си бях казала, че когато родя 2 деца и кърмя, след като приключа с този процес, ще предприема такива мерки. Предприех ги, защото наистина бюстът ми беше пократително зле. Без да преувеличавам, гърдите ми бяха, значи в момента са ми тук гърдите, до тук ми бяха гърдите. Буквално като седнех, ми бяха в корема, без да преувеличавам. Ужас бяха, ужас. За клиниката разбрах от Даянка. Реших да пиша страницата и с мен се свърза Неждет по Viber. Даже на шега по принцип малко ми беше в началото. Исках да проверя за цена. Започнахме да си пишем с Неждет. Обясних му как стоят нещата. Трябваше да изпратя снимка. По принцип доста се притеснявах да изпращам снимка на този ми вид гърди. Пократителни, грозни, ужасни, бабешки. Няма да изпадам в повече подробности. Тази онлайн консултация с Неждет му обясних какъв е проблема, как искам да изглеждат гърдите ми. Той ги видя как изглеждат, каза ми цена, аз се съгласих, защото просто нямах търпение това нещо да се случи. Рано или късно знаех, че ще го направя, просто не мислех, че ще бъде толкова рано след второто ми дете. Имах вътрешно шесто чувство, че това е моята клиника. Изобщо не съм проучвала да питам, да гледам в BG Mama или там някакви други сайтове за рейтинг и мнения. Нищо. Единствено само от Даяна. Тя толкова в детайли изпадна, че ми беше съвсем достатъчно да кажа, да, това е моята клиника, аз там ще отида да оперирам и поправя недоразумението. Когато пристигнах в Истанбул, на клипа даже се вижда по-рано, че влизам в кабинета на доктора, обаче там на Димитър не можеше да влезне. В смисъл не сме искали да влиза. Не можеше да снимам, там нямам клип. Влязох при доктора, той видя какво е положението, нарисува ми гърдите, къде ще реже, де-факто както е гърдата. Аз съм рязана отдолу, така, и самия ореол на гърдата. Ореол ми е преместен, защото беше така отдолу. Ореол ми е преместен по-нагоре и разрезите де-факто са на котва или на обърнатота, не знам кой както иска да го нарича. Доктора ми обясни точно как ще бъдат разрезите, колко време ще протече операцията, колко време ще бъде възстановяването след това. И просто чаках да настъпи следващия ден. Необходимата подготовка за операцията беше, че 10 дена преди нея не трябваше да приемам кръворазреждащи лекарства, да спра цигарите, алкохола и това беше. И 10 дена след операцията. Цялата процедура се състои от ехограф на гърдите, кръвни изследвания, запознаване с физиолог се запознахме, той ми обясни разни неща, подписах документите, а самата манипулация беше така. Станах сутринта, дойде доктора да начертая гърдите ми финално и чаках момента да настъпи. Дойдоха сестрите да ме вземат вече в 11 часа за операцията. Дадоха ми успокоително, защото може би така си процедират, не защото аз съм била много напрегната, наистина много се притеснявах по принцип. И вече като ме свалиха в операционната, там опойката ми сложиха и се събудих. Може би ми се мина точно за така времето. Събудих се, да, от операция, като се събудиш с пълна опойка, няма как да си на петел. Беше ми гадно. Болеше, но в рамките на нормалното. Дадоха ми обезболяващо. В интерес на истината, болката не беше толкова на самите разрези, колкото на дренажите, които ми бяха един от тази страна и един от тази.
Още на следващия ден се почувствах една идея по-добре. Продължавах обезболяващите. Не мога да кажа не ме е боляло, защото ще ви излъжа. Съвсем лека болка имаше. Доста търпима при това. И вече на втория ден от операцията бях номер 1. Аз забравих да кажа, че 4 часа след операцията трябваше да стана да се разходя. Преди това да се нахраня и след това да се разходя. Цената на моята операция конкретно беше 3100 евро. Цените варират по това какво искаш точно или какво е нужно по-скоро за гърдите ти. Повдигане на ореола. При мен имам повдигане и на ореола, освен повдигане. Имам и рязане на тъкан. Крайният резултат може да се види по 6 месеца. След първия месец започва да спада оттока. Може да се прояви като несъразмерно едната гърда да е по-спаднала от другата, но след 6 месеца се вижда финалния резултат. Предварително дали се прави план това как да изглеждат гърдите ти? Не. Единствено доктора ми показа на самата ми гърда, ми надигна, начерта ми обясни точно на разбираемо, не на разбираем български, защото през цялото време имах преводач при мен, за която много благодаря. Ели, изпращам ти много целувки и сърца. Обясни точно как ще изглежда гърдата и аз си добих представа. Под видеото ще оставя линк към болницата. Чрез него може да се свържете безплатно с координатора на болницата и там да обясните какво искате, как искате, да се поинтересувате за цена. Всичко там ще ви обяснят. Каквито въпроси имате, всичко ще ви отговорят и е напълно безплатно. Имам въпрос също колко време след консултацията се осъществи операцията. На самата консултация се разбирате с координатора кога има свободен час. Аз април месец си писах с Неждет и часът ми беше за 7 октомври. Мислех, че е след цяла вечност, но то взе, че си мина много бързо. И финално, понеже изпаднах в много подробности, забравих да вмъкна. Ако имате някакви въпроси, може да пишете лично в инстаграма ми. Там мога да отговоря, ако нещо съм забравила тук да споделя. Финално искам да кажа за резултата. Оставих го така, защото искам повече време да му отделя, колко повече от това. Резултата е просто феноменален. Хора, разбирате ли, че никога не съм си представила, че гърдите ми ще изглеждат по този начин. Винаги съм си мислила, че ще си ходя с увисналите гърди, постоянно ще имам такъв комплекс. Никога не съм си представила, че аз ще бъда с такива гърди. Заслужава си, бъдете смели, обичайте се и предприемайте сериозните крачки доста по-смело, защото аз не съм от смелите. Всички, които ме познават, знаят много добре, че съм доста нерешителна, но точно конкретно за това го реших от раз и не съжалявам за секунда. Авицена! Обичам ви! Пишете на страницата на болницата и ви пожелавам приятен ден. Благодаря на всички, които през цялото това време ми изпращаха любов и целувки. Много ви обичам. Много ви благодаря за загрижеността. Оценявам всеки един, който е отделил от времето си да ме види как съм. И до скоро от мен. Надявам се съм ви била интересна, а не досадна.